Два мача в 2 минути. Отиваме на първия матч на нашия ЦСК в първа лига срещу Славия. Гостуваме, да кажем някои думи за нашия отбор. Видяхме ги срещу Дерби Сити. Мъка голяма, но все пак измъкнахме победата. Христо Янев най-вероятно ще направи някои промени. Това ни е състава за целия сезон, който ще ни представлява. Прави впечатление, разбира се, Стефано Сенси. Доста се нрави като футболист. Очакваме да видим Цварц най-накрая да замени Годой напред в атаката. Може би ето ще започне, разбира се, Макс Ебонг като страхотен футболист. Най-вероятно Славия ще залага на контратаки. Най-интересното при тях е, че продаваха Балв в Червена звезда за 3 милиона евро. Залагат на повече български момчета. Винаги правят проблеми на нашия отбор, но в крайна сметка ние мислиме, че ние ще си вземем това, което търсиме и двойка за ЦСКА. Втория мач за понеделник. Отиваме на матча от първа лига между Ботев Пловдив и Локомотив София. Интересното тук да кажем е, че Локото взеха легендата Лило Пенев след тежко заболяване. Фана отбора, знаете, че той може да надъхва много момчета. Взеха много български момчета. Добре се представиха на контролите. Вкарваха голове. Последните два мача на Локомотив и Ботев има над 3 гола и половина, над 4. Ботев Пловдив направиха няколко хубави трансфера, чужди обаче пак футболисти. Хубаво се играят, красив стадион, ще предразполага за голове, така че ние мислиме, че матчът ще свърши гол-гол.